отиваме да правим каскада. Добро утро, хора! Ден номер 2, 18 юли. Само се събудихме без аларма. Най-след не спахме 8 часа и станахме рано. 8 без 1 минута аз се събуждам без алармата. И 8 часа той се събужда без аларм. Това не е нормално. Оп. Да, това е закуската. Няма да го закачвам, че ще ми щупи зъбите. Той в момента яде. Нагласихме багажа, колелото ми, куфари, всичко. Ще потегляме. Нагласихме си картата и време за екшен. Let's go! Караме на пета, защото сме икономични. В момента сме в застой. Дали има задръстване или катастрофа, няма как да знаем. Не е било катастрофа, просто правят тъп ремонт. Що изпреварих Тесла, но нямаше време да реагира брачет ми, че си гледаш телефона. Я зад менето му или огледалото би трябвало да се вижда. Чекай. С 120 изпреварих. Сега ще видим отзад. Тези електрички не са толкова субай, колкото казват. Исторически момент. Магистралата, качваме се, сега! Няма да казвам с колко карам, защото ще ни намерят Геде Боб. Оп, пристигнахме в Бургас. Аз вече съм доволен. Всеки знае това кръг. Тък му се качихме. Багажите, всичко сме оставили заредени, техниката на гърба ми, чакам го него, скрити къв готин килим, тука. Фигурки. Много съм натварен да слезе по столбица с колелото. Го. Бедна ми фантазията, как с една ръка правя 10 неща, защото съм заед. Давай копеле. Изкарахме пасата. Гледайте за какво чудовище става на въпрос. Това да ми помогнеш да вкараме колелото за 12 бона в колата за 10. Идвам. Така. Как искаш да го вкараме? Така? Да. Добре, техника. Ето сега ще влезе и ще дигнем на Кристиянчето. Да. Ето. Тука е техниката. Дрон, GoPro, връчвам ти, ти ще я пазиш. Ти си избрания. Ти ме следваш, сега правиш обратен. Okay. Отиваме да ги измием. Кристиянчо е при мен. Спонтанно го решихме да измием колите набързо и отиваме да правим каскада. Малко паркираме. Ето го и малкият приятел Крис. Така, следващите кадри ще са много жестоки. Просто гледайте. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender, I am a contender. I gotta be strong, gotta be brave. Lights so bright, I can feel the rays. My lungs feel tight, I can barely breathe. Sleepless nights waiting for the day. I wanna be strong, wanna be brave. Bloody hands wrapped, covered up in tape. I might not be the best, but I never break. I will not surrender. Той успя! И не умря! Как се чувстваш? Имаме ли? Имаме всичко, копеле! Заснехме клипа и той оцеля! Почти. Аз не очаквах. Мислех да викам някакви медицински екипи, после да се чуя как да разправям на нашите техните, че заради мене, примерно, не че аз съм виновен. Цялата идея е негова, аз просто монтирам видеа. И съм тук на почивка, до там. Но всичко е заснето. Правя включване от дома на нашия герой. Тък му се изкъпах, той излезе да свърши на работа на бързколата, връща се, хапваме и отиваме на разбивация.
Ето ни. Изтупани сме. Изтупани и готови за мястото. Ще го кажа, когато пристигнем. Почти пристигнахме на прословутото екзе на Созопол. Глад сме, съм без глас, часа е 10 часа, не знам, виждали са, не са ли вижда. Пихме безалкохолни, защото шофираме. И даваме му оценка ми 9, защо? Защото имаш твърде много хора, нормално питък. Не може да се разгърнеш на 100% ти, какво ще кажеш? Няма време да я тръгваме. Да, утре имаме много работа, трябва да се лягаме да спим рано, мале, много сме скандални. Да, просто без компания, не е много яко. Ние се опитахме някакви приятели да набием, ама като миниш 18 години, все някой заед, все не може да се организираме и затова решим двамата. Тото и общо взето. Към Бургас, go! Лека вечеря. Часа е 2 и нещо.